Za trenirom ne mogu da komentiram mnogo, što to je prešao predi 4 dana, gleda 3 trenirovka i dava jedna trenirovka. Ako može da kaže jedna trenirovka, može da komentira, to je dava jedna trenirovka mnogo dobro. Kad futbolista nije razbira malo za futbol, za forma i to je dava jedna trenirovka mnogo dobro. Така мога да коментира. Сега почима най-сериозно и най-здраво работа там в Астра с него. Какво мислиш за съперника в Европа, първия съперник за Европа, молдовския Милсан? За плейоф ти питали? Много голяма шанс. Мисля, че коефициент е по-добре, ама мисля, че ние не мога да мисля, че всичко лесно, отбор лесно, малък отбор, не мога. Трябва да прави много добре подготовка, да остава всичко идеална форма. Кога почва плейофи, ние да влиза и без проблема или трябва и здраво да чакам нещо лесно. Мислиш така. Има ли оферти към те, поставаш ли в Лудогорец? До сега сериозно коментира злете малко. До сега няма нищо за мене. Кирил ми каза има нещо за мене, ама а не знам, не пришига нищо за мене. Да чакам, до сега няма нищо. Ако има нещо оферта, да сяда и си говори с Кирил, да си разбирам.